Ицо седат вън в отборите, топки, лодки. Да видим. Така. Много хранята да се качва. Добре. Този път не го видях. Не знам. Някакъв шум. Тук има ли чук-чук? Никой няма. Тук има ли? Няма да има. Ще видим. Никой няма. Тук е камината, да знаете. Това е топло. Чук, тук ли е някой? Добре, тук да проверим. Ако не е тук, ще видим. Къде не ми дава да излизам на терасата, защото така трябва. Значи долу. Слизаме долу на стълбище. Тук не е долу, е така. Ето го, вижте го.